Поводът е ясен от всякъде. Приключва надпреварата в шампионата при вас дамите сезон 2011-2012. Отбора, който не е получил все още своите медали, е отбора на ФК Варна, който завършва на второ място в крайното класиране. Първо аплодисменти за тях. Преди да ви представя официалните гости с няколко думи, само искам да ви поздравя за това, че украсихте старта на това европейско първенство с този качествен матч. Мога да кажа определено, че това беше в тактическо отношение повторение на двобоя на старта на европейското между Гърция и Полша. Поне така мисля аз. Благодаря ви още веднъж от името на всички. Пред вас професор Лъчезар Димитров, който е шеф на направление женски футбол към Българския футболен съюз. На него ще се падне честа след малко да връчи наградите на ФК Варна, а също така и тук е шефа на зоналния съвет към Българския футболен съюз, зоналния съвет Варна. Говорим за Благой Калфов. Познавате го достатъчно добре. Не виждам дали имаме представители на община Варна, но важното е, че имаме представители от страна на феновете, което означава, че женския футбол върви напред. Господин Димитров, давам микрофона на вас. С няколко думи поне да поздравите момичетата и да кажете на къде върви женския футбол. Добър ден от мен. Особено ми е приятно да поздравя ФК Варна с сребърните медали, приемник на най-титулования женски клуб в България в историята. С 10 титли. Специални поздравления и за треньорката Елена Пеева, която в тези години се стара много и виждаме, че прави една добра селекция. Следващата година пожелавам успех, ФК Варна да играе една от главните роли, да дава национални състезателки повече и наистина този център да бъде възроден и с усилията на футболен клуб Спартак Варна, зоналния съвет също да помага. Перспективите са такива, че ще има по-малко клубове, по-малко центрове, но с по-качествени футболисти. Такава е тенденцията. За сега толкова от мен и да момичетата на ФК Варна да заповядат и да получат своите медали. Така, преди това, само да лъжим, разбира се, и шампионките, аплодисменти за тях, това е отбора на НСА. За статистиката НСА първи, ФК Варна втори, трети са Спортика Благоевград. Предполагам, че и капитанката Елена Пеева ще каже няколко думи. Другото, което също трябва да кажа, че от 2003 година отбора на ФК Варна не получава медал в шампионата и естествено голямата причина за това е и спонсорът, който имат зад гърба си, основната опора. Това е Инштрой. И господин Христо Фурчев тук ли? Или си много? Диан Фурчев. Така, сега как ще подходим към награждаването? Аз предлагам, понеже разполагам с вашите имена, една по една просто ви викам и господин Лъчезар Димитров ще ви връчва медалите. Нека да започнем с капитанката. Елена Пеева. Това ли е капитанката? Мария, значи ти ме не сме объркала мене. Значи това е Мария Димитрова. Мария Димитрова, ти кара гола, нали така? Добре, браво. Така, Елена Пеева, къде си? Девятката да дойде тук. Ето Елена Пеева. Много труд хвърля Елена Пеева. Поздравление за нея. Анелия Станкова. Анелия, къде си? Много нещо извади днеска. Показва рефлекс, това е вратарката. Пламена Дянкова. Завършила Национална спортна академия, ми подсказва професор Лъчезар Димитров. Силвия Стоянова. Number 4. Гери, къде си? Гергана Митрева. Заповядай. И на нея, господин Димитров, е бил треньор. А да видим как стоят нещата с Моника Михайлова. Моника, къде си? Ето още на нея симпатично момиче. Така, Лейди Стрезова, тук ли си? Женя Стрезова.
Пак подсказка многократна шампионка с НСА. Те си говореше между другото с тях по време на матча. Чух я аз, предлагаше им вода. Нина Христова! Нина, заповядай! Нина, харесва ли как играеш? Това е националният състезател, представител на Варна в националния отбор. Стигаме до Емилия Тонева. Малата надежда ми подсказва тренерката Елена Тонева. Така, отиваме към Полина Аврамова. Полина. Поля вече се запретнала гъшетата. Тен да хване, добре. Надежда Белчева, къде си, Наде? Ето е Надежда. С сериозна походка. Николета Иванова. Здравей, Николета. Още един медал и на твоите гради. Ина Танасова. Млада надежда, поредна. Явно в вече се залага на младите надежди. Дава им се път. Мартина Костелянчик. Мартина. Една от най-усмихнатите. Така, Мариана Илиева. Ето е дъщерята на Илян Илиев. Уважаване от Илян Илиев. Те поздравиме. Така, Радина Анастасова. Тонка Гончева, къде си? Искра! Няма да се скърци, че отземе там, заповядай тук. Искра Костова! Колкото разбираме с травма тя. Силвия не се покрива и под сянката. Силвия Ангелова да заповяда. Централният нападател. И тя с травма. Две основни състезателки не успяха да участват в днешния матч. Но пък си заслужават медалите. Диана, къде си? Моята Диана! Вратар ли си ти, Диана? Браво! Голмайсторката да заповяда отново капитана, тъй като ще получи флага от Чезаро Димитров. Второто място е крайното класиране. И това, което може да пожелава, да продължавате в същия дух. Говорим и за НСА, говорим и за ФК Варна, все по-качествени доволи, много настроение да привлечем още повече фенове по трибуните. Благодарим ви още веднъж.